Дами и господа, този поздрав е специално направен за Муси Патрона. Неговите деца се Байдини Умут и за неговата прекрасна жена Ели специално за Муси Джамбаза. И за най-добрия в Париж, за Джамбаза оригинал от Муси Бартера! Муси Бартера Итало, леско семейство от Бари Париж, поздрав керава ме дадеске. О Муси от Джамбази, кај си леско, рожден ден, ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте. И си маннај шукар чаве, па барав туме. Вали грми на Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се Северен и Южен Париж. Дек си барвал Джамбази, онај баро Анди Париж. Ефтино леу, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите де. Вали гърми на Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се Северен и Южен Париж. О Муси Бартера ти шује со Бакерова, наши перава ме даде Джамбазе. Па ме сијам думо думесте, одоле си баре легендарија, тари бари Париж у Джамбази. О баре думу како, баре Вилеско. Вали грми на Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се Северен и Южен Париж. Ме шудем, о Муси Джамбаза, от патрони, от карикати, от Зорово, Барбово, Ленео Барово, а кале оставрете, за мене фамилија, наши пераво де оде. Дами и господа, дами и господа, дами и господа.